За нашето семейство месарството е традиция. Когато бях малко дете, за първи път започнахме да произвеждаме наденици с моя дядо. От него съм научил тънкостите в занаята, съотношенията на месата, вида на подправките, които се добавят и спецификата за производството на различните видове местни продукти. Детската ми мечта ме отведе в Института по хранителни технологии, където завърших специалност технология на месото. Горд съм да ви покажа нашата производствена база и нашите продукти. Преминахме през много трудности и с помощта на приятели и колеги и с много постоянство достигнахме до успеха, който имаме в момента. Базата е разположена върху 32 декара площ. Цехът е оборудван по последните европейски изисквания и стандарти от европейски и български фирми. Произвеждаме луканки, шпекови салами, наденици, кремиши, богат асортимент от над 200 артикула. Крум Мушев не е просто марка колбаси и местни продукти. Крум Мушев, това е моята лична история.